Да научим малко английски, за да заблудим французите. За щастие, Гестапо има отлична фонотека. Ето, тибетски за 3 месеца. Утре ще поръсим с бомби скалите на Довър, само стой и гледай. В изпълнение на Гьоринг. Ето тук. Как да измамим французите, че сме англичани, само с един лесен урок. Това е английският, достатъчен да измамите френския селянин. Повтаряйте след мен. Фа, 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 фа. Ами няма ли да се усъмнят, като не говорите английски? Първо на първо, малко френски селяни говорят английски, особено комунистите. И второ, ние понаучихме малко с помощта на плоча от гестаповската фонотека, която се казва «Как да заблудим французите, че сме англичани». Фон Сморхаузен, покажи. Невероятно! Парашутите паднаха и там. Отивайте. Какво има? Еластикът на калотите ми се скиса. Не забравяй, от сега нататък си англичанин. Преследвайте ми.